Скъпи пациенти, по повод наближаващия празник Благовещение, празника на нашата болница, който в този случай няма да може да се състои по начин, по който сме свикнали и да успеем да се видим лично, пожелавам ви да сте живи, здрави и щастливи, най-вече вие и вашите близки, обични, родените скоро и все още неродените, да имате колкото се може по-малко нужда от специфична медицинска помощ и да ви се случват всички хубави неща спонтанно и лесно. Разбира се, в случай, че ви потрябваме, знаете, че сме тук и сме винаги налични за вас. Бъдете живи и здрави!